Слава да бъде на Господа. Днес ще последния стих от вторият писание, 16 казва така. Защото очите на Господа бродят по целия свят, за да се показва Той мощен в помощ на тези, чието сърца са напълно предадени на Него. Значи, тук сега е много така. Сърца, които са напълно предадени на Него. И сега искам да кажа нещо, което е важно. Това е нашето вътрешно естество. И нашето отношение към молитвата, към Словото, към общението, показват и вярата ни и отношението ни към самия Бог. Много хора казват, Боже, аз те обичам, но няма време на църква, няма време за общение, няма време за Слово, няма време за молитва. И искам да кажа, че отношението, което показваме към тия Божии неща, към Слово, към молитва, към общение, това показва нашето отношение към самия Бог. И нашите действия, нашите поведения показват какви са ние самите отвътре. Това, което върши сега, защото при най-вижте, много хора казват, Господи, Господи, ама Исус казва Словото Божие, защо ме зовете Господи, Господи и не върши това, което казвам. Значи, когато говорим за Бога, когато живеем за Бога, когато наистина с живота си показваме този, който вярваме, тогава наистина нашето свидетелство е истинно. Въпреки, че много хора говорят Господи, Господи, но вижте, тук на идеите казват така, те му казаха, ние сме Авраамово потомство и ние не сме били слуги, как казваш, ще стане свободни. Той им каза, ще познаете истината и ще прави свободни. И той казаха, ние сме Авраамово потомство. И той каза така, знаете, че сте Авраамово потомство, но пак искате да му пиете, защото за моето учение няма място в вас. Те в отговор казаха, нашия баща е Авраам. И си му каза, не бяхте Авраамови чада, Авраамови дела ще да върши. Значи виждаме, че това, което се в нас, става видимо именно чрез живота, който живеем. И тук е важно за нас да осъзнаем този, в когото вярваме. Кой е Бог, кои сме ние и как трябва да се пристъпим към Него. Ще ви кажа защо. За много хора наистина Бог казва, Бог е най-високо, цар далеко, едва не Бог е някъде далече, Бог е добър, Бог е милостив. Много пъти говорим за Бог като някой, който е на високо и далеко, а Бог е навсякъде. И нещо повече. Тези, които познават Бога, разбират, че имат наистина отговорност как живеят, как представят Бога пред хората, през които Бог не поставя да живеем. И тук в Словото Божие евреи казва така. Затова, понеже приеме царство, което не се клати, нека бъдем благодарни и така се благоволим на Бога с благоговение и страхопочитание. Това е нещо много силно. Благоговение и страхопочитание. Това го не се за нашето отношение, което трябва да имаме. Отношение на почет, отношение, в което не се да имаме доверие на Бога, в което да верим в Него и да се доверяме всяко нещо, което имаме в нашия живот. В първа глава, 5 глава, тук се казва, че всеки един, който вярва в Бога, който е приел Христос, е Божие дете. И не си е така. И това е едно знание, което трябва да е дава увереност, че не сме сами. Всеки, който вярва, че Христос е роден от Бога. И всеки, който люби родителя, люби родения от Него. По това познаем, че любим Божие чеда, когато любим Бога и изпълняваме Неговите заповеди. Слава да бъде на Господа. И после първия на 4 глава, 7 ни казва така, възлюбени да се любим един други го, защото любовта е от Бога. Всеки, който люби родения от Бога и познава Бога, който не люби, не е познал Бога, защото Бог е любов. Виждаме, че в центъра стои любовта. Значи, когато дадем при Бога, когато приемем Бога, Бог идва чрез духа си в нас, но вражда дава ни духа си. И Словото Божие в Римляни 5 казва, че Римляни 5, че Бог е изял чрез духа си любовта си в нас. И наистина Бог, и това, което наистина се вижда като най-горе в християна, това е именно любовта. Не е толкова знанието, не е толкова друго любовта. Любовта към Бога, любовта към ближния. Това е нещо, което е важно. И помните, когато Исус беше запитан коя е голяма заповед закона, той каза да възлюбиш Господа своя Бог цяло сърце и да обичаш ближния като себе си. Любов, почет, уважение, респект. В Йоанна 5 глава вижте сега, относно почета, когато трябва да има към Бога. Много да се говори, това показва именно нашето отношение и нашето разбиране за това, кой е Той и кой е напал за нас и как се отнасяме към самия Него. И много хора, които не осъзнават като християни какво е напал Господ за нас, с лека ръка се грешават. Живеете така едва не. Бог е добър, Бог е милостив, едва ще караме както знаем. Това е, да кажа, голяма грешка. Защото един ден много хора ще стават пред нещо, Господи, Господи, в Той ме правим той. Господ казва, махнете се от мен, вие, които вършите беззаконие. Така че е важен живота, който живеем. И тук сега в Йоанна 5 глава, относно почетта и към което ни трябва към Бог, казва така, защото нито Отец не съди света, никога, но е дал на Сина да съди всички, за да почитат всички Сина, както почитат Отца,
който не почита сина, не почита отца, който го е претел. Тук говори за една почет, за уважение, за респект. И наистина почита към Бога се изразява в някои важни неща, които трябва да знаем. Времето, което покажем с Бога, показва колко го уважаваме, колко го почитаме. Сега, ако нямаш време за Бога, нямаш време за молитва, нямаш време за общение, нямаш време за слово, тогава как кажеш, че обичаш Бога, когато нямаш време за Него? Ще да ми пример сега, когато всеки от нас, когато има до себе си познат човек или приятел, който уважава почита, той гледа да прекара повече време с него. И му е приятно. А когато ти обичаш Бога, наистина показваш, че наистина изкопнеш да бъдеш с Него, когато се молиш, когато търсиш общението, когато отвориш Словото Божие, когато общуваш за Бога. И по това, че наистина покажеш, че наистина го обичаш. Вижте, може би първата църква, Деяния 2 глава, 40 стих, това беше наистина нещо, което се става видимо, когато тези хора чуха от Петър благата вест и Словото Божие каза, че в един ден повярваха 3000 човека. И какво правиха, вижте, те ни казаха, аз съм вече вярваш, аз ще стоя вкъщи. Ние ще го правиха сега, вижте. И тези, които приеха получението на се покръстиха и в същия ден се прибавиха 3000 човека. Това е добре. И те постоянстваха, в получението на апостолите, в общението, прометаха в молитвите, постоянстваха и каза така. И всеки ден прикарваха единочно в храма и разчупа хляб по къщи и приемаха храна, разпространиче, като хваляха Бога и починаха благодатните си души. Всеки ден бяха заедно, защото усещаха, че когато се пред заедно, имат нужда един от друг, имат нужда от Божието присъствие. И сега в Екклесиаст 3:1 си казва така: има време за всяко нещо и срок за всяка работа от небето. Така че трябва да имаме време и за работа, за семейство, но време и за Божие Слово и за наистина да се молим, да общуваме с Него. И любовта, която показваме към Него, се изразява именно когато се покоряваме на Словото. Бог е дал Словото Божие. И когато човек се покорява, показва колко обича Бога. Когато не се покорява, знаете какво става после. От човек отпада. Адам и Ева се грешиха, не се покориха на Бога. И знаете какво става след тях. Цар Сол, същата, да ходеше покорство на Бога, беше добре. Когато се възгордя и пренебрегна Божие Слово, Бог си го отвърли. Така че е важно наистина да знаем, че важно е да показваме любов към Бога, любов един към друг. В първия на 5 ти казва така относно любовта, вижте. Това е нещо, което не е човек да засилва, но това е просто нещо вътре в тебе, Бог го е дал. Иска се наистина да обичаш тази любов, която Бог е дал, да обичаш хората и ближници. Защото ето, що е любов към Бога, да пазим Неговите заповеди, а заповедите му са тежки. Когато говорят заповедите, говорят именно за взаимоотношения. Тук не става дума, Бог не е поставил някъде, ти преди сега да говориш. Не. С Него стол за взаимоотношения между хората. И наистина човек трябва, когато че Словото Божие, трябва да беше наистина се рождава от това учение. В този свят има правила, има закони. Божие Слово също има правила и закони. Този, който живее в този свят, спазва правилата в този свят. А този, който познава Господа, спазва Божието Слово. И казва така: никой, който върви напред и не пребъдва и не постоянства в Христовото учение, няма Бога. Този, който пребъдва и в учението, той има и отца и се намира, че Бог е поставил учението като един индикатор, който да ни показва на къде сме. И сега, нещо, което е важно да го знаем като Божи деца. Бог е жив, той е личност, той е жив и днес. Много пъти четем Словото Божие в Стария Завет, как Бог извади израелтяните из Египет, как различни едното море на две, как планата Синай слезе долу, цялата плана се пресече. И много пъти ще се възхищаем от нещата, които върши проявата Христос Бог. Но той същия и днес. Той не се е променил. Така че от нас иска да знаем, че Бог е същия, той е навсякъде, Неговата сила не е намаляла, да избави и да спасява. Така че нека да има наистина вяра в Него и с вяра да говорим. И сега Бог е любов, той не обича, той не нагождан. Много хора си мислят, че Бог е някой там навъсен старец, който гледа високо и где някой на шамороса на съпърдоса. Не, това не е Бог. Бог е любов, разбира. Бог те приема като твое дете и Бог ти дава наистина силата да живееш с Него и дава ти наистина мъдрост, как да се обходиш, дава ти вяра, всичко е необходимо, което е необходимо, Бог го дава чрез познаването нашия Господ. Така че и той е нашия баща и това е много важно. Както не напазва Словото Божие каза баща и син. Както всеки един като родител, всеки изжал този момент, в който даже ти нямаш какво да идеш, и че ти да има. Той като ти доволен, си доволен. Сега се ми каже, Бог е дал любовта между баща и син, да ни покаже, че той не обича. Той каза така: ако ми с езикът природа, когато и ти пуска хлябка, няма да еш камък. Ако пуска риба, няма да еш змия. А колко повече каза Бог, който е добър, ще даде добре неща на неговите деца, които викат към нощта. Така че Бог е добър. След това,
Бог е добър баща. Той каза Словото Божие, искайте ще изядя. Търсите се мерите, хлопът ще се отвори. И сега по някакъв разбира наистина някой над тези изпитания казват, къде е Бог? Що ако има Бог, да те изпитания или да те нова? Вижте сега. Целта на Бога е да не закара в небето. Сега на тази земя, понякога ще преминем през различни неща, които не разбираме. Но крайната сила да бъде небето. Сега много хора мислят, че едно не крайната искат на тази земя. Боже, сега искам да имам хубава кола, хубава жена, да имам хубава работа, хубава заплата. Поставяме неща и казваме, Господи, това е мой списък. Ама Бог каза, чакай. Аз имам с тебе друг списък. Мой списък е да бъдеш в небето. Другото, което имаш, аз ще го прибавя. Защото Боже каза, търсете първо Неговото царство и Неговата правда, останалото той ще го прибавя. Словото Боже каза, не се присъединявайте, кой ще пиш, кой ще мушеш, първо търси мене. И тук сега Словото Боже каза относно това, когато Бог на дисциплина, както и баща на детето си. Сега, когато детето се бърка в контакта, удръж за ръката. Иска нещо, което не е разумно. Обясняваш му, че не трябва. Така и Бог понякога да привежда през неща, които да не може да подготви за небето. И главната цел на небето не е благословяно толкова на тази земя. И каза така, вижте, никой наказание, вижте сега тук, Евреи 12, от 9 до 11 каза така. Всички сме имали бащи по плът, които са ни наказвали и сме ги почитали. Не ще ни повече да се покоряваме на Отца, на духовете ние да живеем. Защото те за малко време са ни наказвали, според както им било угодно, а Той за наша полза, за да съучастваме в Неговата святост. Никой наказание не се вижда на времето да е за радост, а е тежко, но после принася правда като милен плод за те, които се обучавали чрез Него. Слава добре, разбирате, че правилно, когато Бог нас питава или става нещо на живота, не трябва да роптаем. Мисля, много има хора, които казват така, нали Бог го обича? Що ми нам това или това? Бог знае. Словото Божие каза, всичко съдейства за добро на тези, които любят Бога. В основата на почита към Бога или към хората стои любовта. А ако човек не обича Бога, няма и да го почита. Ще роптае. Помните израелтяните, когато Бог излиза из Египет, какво правиха? Те за всяко нещо искаха мано, няма ходят, викаха му Господа, роптаеха. Дай мано тебе, дай път пъда си. При всеки проблем те роптаеха, викаха към Бога, бяха недоволни, огорчени. И тогава видим Бог ги остави там. Та цялото поколение остана в пустинята. Това поколение, което видя Бога в най-много чудеса, остана в пустинята. Точно пред това тяхно отношение. Значи християнът трябва да бъде винаги благодарен на Господа. През който да пример, самия апостол Павел е много добър пример. Той казва така, научих тайната и да имам, и да нямам, и да съм в изобилие, съм в скъмност. За всичко имам се чрез онзи, който я подкрепя. Много ясно казва. Да, ще има моменти, когато може не винаги ще има това, което искаме. Обаче, това не трябва да е причина да роптаем против Бога, но напротив да го обичаме. Да обичаме Бога, да обичаме ближните си. Така вижте. Любовта да бъде недесемерна, значи да не само за пред хората. Отвръщавайте се от злото, а прилепайте се към доброто. В братолюбието си, обичате се един друг като сродници. Изправяйте се, отдавайте един друг почет. Виждаме тук говори за едно уважение и между нас като християни, още повече към Бог. Сега, и Бог е изял любовта си чрез духа си в нас. В момента, когато човек дойде при Бога, когато се приеме Бога и се новородим, първото нещо, което е най-отгоре, това е любовта. Не е толкова знанието, не е толкова нещо друго. Любовта е най-отгоре. Аз мога да кажа, в един съд може да е пълен с вода. Ако е малко олио, стои винаги най-отгоре. Така и любовта, която Бог дал в нас. И каза така, поне се очисти душите си, като се покори на истината, която докара до наистина на братолюбие, обича се един друг, горещо сърце, тъй като се различни не от тясно семе, а от етно чрез Божие Слово, което живее и трае до века. Сега Бог иска да обичаме както нашите близки приятели, както църквата, така и даже и неприятелите си. Ще казва, защо? Някой ще каже, как да обича този, който мрази. Ние понякога в църквата не може да обичаме всички. Понякога има хора, които са може да са донени без да искате, може да са чак, които не ги разбираме. Но Словото Божие казва да се обичаме един другиго. И тук нещо повече каза да обичаме и тези, които ни гонят, и тези, които говорят срещу нас. Защо? Защото вижте, аз съм казал много пъти, лоши хора няма. Лош е господаря, дявола. И когато човек е без Бога, дявола употребява и хора, т.е. да бъде срещу нас. Без няма някаква причина. Но това, което трябва да разберем, Словото Божие казва така. Исус каза, обичай ближния си, ми чуя, че каза, че обичай ближния си, мрази неприятелите си, това казва Стария Завет. Но аз си казвам, обичайте неприятелите си и молете се за тези, които ви гонят. За да бъдете чада на вашия Отец, който е на небесата.
Защото той прави слънцето да изгрява на езиците добрите, дава да са правилни неправилните. Защото ако обичате само ние, които обичат вас, кога на глави се пада, не правите това и белиците. И ако познавате само братята, какво съм направите, не правите това и жили се. И те бъдете съвършени, вие като сте съвършен, вашия небесен Отец. Тук виждаме, че Бог иска рамката. Не само да обичам семейството, дома, приятелите, църквата. Това е една рамка. Но иска нашата любов да излезе и навън тази рамка. И както като предсекал, хората не са лоши, Господи. Когато си беше на кръста, там те го хуляха, подиграваха му се, казаха, ако си Господ себе си, с другите лъдника шамари, познай какво да дарим. Представете си какво става. И тогава Исус каза, Отче, простим. Те не знаят, що вършат. Какво става? Колко голямо е милостта на Господа. Исус каза, защото той знае, че хората сами... Той се може за тези, които го биваха. Представете се, какво говорим. Сега, нещо те може да разберем. Всички хора са Божи творени. И Бог със всеки да достигне до познаване, всеки да бъде спасен. Сега, ако днес ако човека наистина е в това състояние, като бунтар, който наистина не познава Бога, роптае против Бога, във следващия миг може да стане нещо в живота му, изведнъж ще се обърне той ще, както разбере как кръста в началото, хулиш Господи, и после какво каза? Господи, спомниш за мен когато е щастие си. И скоро му каза, не такъв човек, не искам небето. Ти преди малко се роптаеш, ще река, каза, не. Ти още днес ще бъдеш ми в рая, това каза Бог. И вижте си това Христос. И тук сега така, Бог иска да спасе всички човеци и да постигнат до познаване на истината. Каква е истината? Че Бог е велик, създател на небето и земята, човек е грешен, проядаме Ива, но Бог даде Христос като спасител на света, който умре за греха и се върна отново в небето. И всеки един, който приеме Христос, ще бъде спасен. Виждаме колко е елементарно, колко е ясно всичко си това. Но въпросът е сега относно почита и уважението, искам да кажем неща. Сега, в Словото може да говори за едни хора, които в миналото почитаха Бога само с устата си, с устници. И Бог се предупреждава да бъдем като тях. Тези хора говореха красиви неща за Бога. Книжците фарисеи, те бяха тогавашни религиозни водачи. Но тук Исус ви казва прав текст за тези хора. Добре е прочитал Исаия за вас, лицемерите, като е писано, тези люди ме почитат с устници, сърцето им стои далеч от мене. Обаче на празни ме почитат, като проповядат за починение човешки заповеди. Ти също слово го има още в сега ще Исаия 29:13. Що е към тези неща важни вижте? Бог не се причитава от красиви думи. Сега защо? С времето всички са научили да говорят красиво. Понякога защото си някой може да е много хубаво, красиво, но не знаеш живота, Бог го знае. И искам да кажа, че самите думи не вършат кой знае каква работа, ако сърцето не е чисто пред Господа. И Господ иска сърцата да бъдат към него съвършено разположени, както много каза, да хора, които да бъдат посветени, да кажат, Господи, да, аз съм да бъда Твой. И тук Словото Божие казва така в Исаия 2:13. И рече Господ, този народ се приближават към мене с устата си и ме почитат с устниците си, но сърцата им стоят далеч от мене и благоволението им към мене е по човешки почине и зачине по-пагалски. Виждаме, какво става. Бог не се причитава. Аз сега много... Понякога думите може да е много красиво. Може да е всичко наред, обаче въпросът е Бог гледа какво става в самия човек. И сега, сърцето на човека, защо е важно сърцето? Еремия 29:13 казва така, и ще ме потърсите, и ще ме намерите, тогава, когато бъдете как? С цяло сърце. Значи, Бог да атакува вътрешното естество. И когато човек да е при Бога, в Писание каза, съкрушен сърцен дух, съкрушен се разкаян дух, и да при Бога и каза, Боже, аз идвам при Тебе, сърце с вяра. Друго, човек може с устата си да приказва много красиви работи. Те нямат сила, ако няма истинско покаяние в човека. Вижте, какво става сега, вижте, кои са думите, които наистина вършат нещата в живота ни. В Римляни 10 глава, 9 си казва така, Римляни 10 глава, 9 си казва така. Защото ако изповядаме устата си, че си Господ и повярваш в сърцето си, че Бог го възкресил от мъртвите, ще спасиш. Видим колко елементарно. Ако изповядаш и повярваш. Защото със сърце вярва и се оправдава, и ще се прави и сме спасени. Виждам, че първо е сърцето. Повярва човека със сърцето си и после изповяда Господа и спасява. И Словото може да наистина много ясно говори, че трябва да внимаваме наистина как живеем, как ще обхождаме, защото всичко става пред Бога. И понякога наистина човек може да оправдава себе си с това, което наистина става около него. И дата, като върши, но трябва да внимаваме, защото Словото може така. Тук в Матея 15 глава отново са думи на нашия Господ. Обаче, те казват така, тия люди се приближават при мен с устата си, ме почитат, сърцето им стои да от мене. Обаче на празно ми се кланят, на празно. Виждаме наистина човек, много хора ще има
на които живот последно време при Господ, като Господ, той ми прави това, сякаш ме голям. Той ще магнет са, не ви познам, вие, които върши беззаконие. Така че е важно да се как живеем, как се обхождаме, аз как малко. Самите дела, които вършим, самия живот, който живеем, показва истинността на нашата вера и това, което е вътре в нас. Сега, важно е, наистина нещо, което е важно, да обичаме нещата, които Бог обича и да мразим това, което Бог мрази. Сега, какво значи? Бог мрази греха. Ако не обичаме греха, има проблем между нас и Бога. Значи, в Псалом, 5 глава, тук не празно каза първо за един от много най-големите грехове, гордостта. И това е нещо, което е опасно. Някой ще ме, нали, аз съм застрахован. Няма да застрахован човек, това е гордостта, вижте. Това е като една монета. От една страна е смирението, другата е гордостта. И когато спираш да смирява пред Господа, гордостта веднага изплува. Аз. Ще дам един пример сега накратко. Казва Дъгбът. Представете си, карате кола. И в един миг, защото това седи някаква кола и ви много бързо рязкате, много бързо правите така завой и спасявате. И кажете, слава на Бога, спасих. Първата реакция. Слава на Бога. Обаче след малко идва в момент и каза, не, ти, защото си много добър шофьор, ти имаш бърза реакция. И в един момент почва, да, аз съм добрия, пастор. Аз съм добрия. Искам да кажа, че една съща реакция може да има две отношения. Благодарност към Бога или въздигане на егото. Гордостта е страшно отбетима. И тя винаги стои там някъде и винаги е готова да изплува. Но човек трябва да смирява себе си. Словото Божие каза, Бог на смирените дава благодат, а на гордите се противи. И къде вижте, Псалом каза така, защото ти не си Бог, който се удоволства беззаконие. Нечистият няма да живее при тебе. Ничего стоят гордливите пред твоите очи. Ти мрази всички, които вършат беззаконие. Че колко е ясно. Няма още дума, която да е поставим под съмнение. Притча. Тук Бог каза, направо какво мрази, вижте. Преди казваме, Бог е любов. Да, Бог е любов, но Бог и той мрази някои неща. И ще кажа защо. Изявява ги да знаят хората, че ако те се намират в тези работи, трябва да се покаят и трябва да се променят. Не можеш да вършиш нещата, които Бог мрази и да чакаш Бог да не милостив към тебе. Няма да се получи. Тук следващия притча каза така. 6 неща мрази Господ, 7 са милост за него. Вижте какво са. Надменни очи, лъжив език, ръце, които кроят невинна кръв, сърце, което крои лоши замисли, нозе, които бързо течат да вършат зло, неверен свидетел, който говори лъжа, и онзи, който се раздори между братя. Вижте колко казва. Това е тези отношения, Бог не се не ги одобрява, той ги мрази. И ако Бог мрази тези неща, още повече не трябва да ги мразим сега. Сега важно е да следи на нас, да вземем какъв е смисъл на човешкия живот. Защо Бог да се остави Словото и да се коя е целта на Бога. В Словото Божие, Лука 19, Словото Божие казва, че поне човешкият син дойде да потърси и да спаси погиналото. Така пред Захей. Целта на Бога е, че с Христос всеки един човек до син да познава на истината, се покая да го приеме и да се спаси. Това е целта. И помните Лука 5 глава, когато Исус покани Матей да го последва, Матей събра там неговите приятели, подобно на него бедници и грешници. И какво направи? Вижте, той иска да ги запознае с Христос. И тогава грешници и фарисеите укоряваха, казаха, вашия учител еде пие с бедници и грешници. И тогава Исус им каза така, здравите нямат нужда от лекар, а болните. Не съм дошъл, защото призвах правилните, но грешните на покаяние. Той аз им каза, аз дойдох именно да призвах хората на покаяние. И той го направи на кръста, именно когато на кръста на наши грехове. И наистина има един си, който е златния стих, Йоанна 16 и 17 с 20 стих, които са много силни и които буквално горе за цялото Евангелие, за силия смисъл. Защото Бог толкова възлюби света, че даде своя единороден син, да не погине ние никой вяра в него, но да има вечен живот. Понеже Бог тем пратил си на света, да съди света, но да бъде светът спасен чрез него. И сега, почита към Бога, осъзнаването кой е Бог, кой е Христос, кой е Бог за тебе. Наистина това води човек към едно истинско поклонение към самия Бог. В Йоанна 17 Словото Божие казва така, а това е вечен живот, да познае тебе, единият истинен Бог и Исус Христос си изпратил. Сега, и има едно предупреждение от Стария Завет, сега, още ще прочитам, Езекъл 30:31. Тук се говори, че има хора, които идват при Бога, чуят Божие Слово, излизат като вярващи, но излизат като събранието, те продължават да карат по своите пътища. И какво става тук? Вижте сега. Тук наистина това е един много силно слово, което го има и днес.
И се казва така, Езекъл 33:31. Те идват при тебе, както правят обикновено, и сядат пред тебе като мой народ, да слушат думите ти, но не ги изпълняват. Вижте какво става тук сега. Да слушат, но не ги изпълняват. И сега дума, приятно ти да слушаш това, което се говорим, слава бе на Господа, хубаво беше, излизаш и продължаваш да кажеш по старите пътища. И казва така, с устата си показват много любов, с сърцата им отиват се при чалбите им. И всеки от църквата, от общението, продължават пак същия път, без да има промяна. Значи разбирам, че важно е истинско покаяние, истинско почитание. Бог позна сърцата ни. Сега, почита това е като отношение, като взаимоотношение, като действие, като поведение, което показва какво става в нас. Както примерно, когато казах в Лука 6, Исус каза, защо ме звете Господи, Господи, а не вършиш това, което ви казвам. И там тук три неща, които наистина. Първо, почита в семейството, това е важно, почита в семейството. Мъжата се почитат, децата, родителите. Това е нещо, за което Словото Божие много ясно говорим. И това трябва да бъде наистина в дома. Почита. И самия християнин трябва наистина да постъпва така, както Божие Слово казва. И към семейство, и към съпруга, и към деца, и към... Това е без значение в семейството, кой какво прави. След това, друго което е, почита към църквата, това е важно, към общението като цяло. Всичко трябва да бъде наистина с уважение, с почет, всеки, така че всеки защита другия по-горе от себе си смирено мъдрее. Значи в този свят всеки човек се да бъде някакси така поставен на по-високо на видно място. А при Бога Словото Божие казва, се смиряем в себе си. Помните, когато апостолите, когато си им каза, сега ще и в Иерусалим, там ще бъде предаден, там ще бъде разпънат на кръст, ще умре, ще възкръсна. Те не разбираха с това, което им говорим. Но почнаха да се рушат, кой ще бъде първи от нас сега? Кой ще бъде първи? Он мъжията. И тогава той, като седнаха вечерта, каза, на какво се препирахте, бе? Те мълчаха, гузни. И той каза така, който иска да бъде пръв между вас, ще бъде ускъпосеян на всички слуга. А интересна работа, ще го става сега. Не е горе, долу, слуга на всички. И това е именно почита, самото взаимоотношение. Нещо повече в Римлян 12:3-5 каза така, защото че зададената им благодат казва на всеки един между вас, който е повиден, да не мисли себе си по-високо, отколкото трябва да мисли, но разсъждава така, защото да мисли скромно пред делата на вярата, които Бог е на всеки разпределил. Защото както им е много части едно тяло, а не всеки части има тази същата служба, така и ние мнозина сме едно тяло в Христа и сме части, всеки от нас един от друг. Важно е като тяло Христово да се уважаваме, да се почитаме, наистина да има любов и наистина най-вече да се смирено всеки да мисли други за другия по-горно от себе си. И тук вече Филипяни казва така, Филипяни 2:3. Не правете нищо от партизанство и щеславие. Партизанство и щеславие затрича себе си, някой изглада личности. Обаче като смирено мъдрее, нека всеки ще другия по-горен от себе си. Това е за почита. И вижте сега, нещо, което съществува и днес. Смирението е нещо, което трябва да се обличе. Значи, искам да кажа, гордостта е много лесно може да изплува нагоре. Обаче, ти трябва да дадеш себе си в смирение, в кротост, страх. Това е нещо, което е лично твой ангажимент. И тук Словото Божие казва така. И те по-млади, покорявайте се на по-старите. Всички един друг, облечете се със смирение, защото Бог се противи на големите на смирението на благодат. Виждаме, тук говори, облечете се, това е наша част. И сега, има нещо, което също е важно, да приеме един друг, така както Бог не е взел Христа. Значи, понякога казваме, или кой си е той скоро вярата, или кой си такова вярата. Понякога има може много различия, много причини, които да бъдем съществуваме като едно. Но ще ми кажа, че това, което не свързват, не са нашите физически природни връзки. Това, което са да именно вярата в Господа и това, че Той умря за всички нас, и това, което това е именно кръвта на Христа. И тук Словото Божие казва така, затова приемай си един друг, както Христос ни прие за Божия слава. Ако всеки от нас се съждава, къде е бил, на къде е пътувал, кой е заслужавал и къде ще бъде, ако го нямаш Господ. Ако само спиташ в времето и да знаеш какво направи Господ на тебе, откъде те е смъкнал, откъде те е избавил и какво ти дава, това ще бъде наистина нещо, кажеш, Господи, аз благодаря. Може да дойде само да се покоряваш, да кажеш, Господи, благодаря ти. Сега Словото Божие каза, почитайте всички в първият Петров 10:17, това е, може и последните си кажеш, почита. Почитайте всички, значи, не само определен брак хора, нашите и вашите. Той сега така каза, всеки обича своите хора, обаче Словото Божие каза така, вече каза така. Почитайте всички, обичайте братството, от Бога се бойте, царя почитайте. Сега да има и Бога, и властта, и брат, действително, това е много важно
Сега понякога се разделим на православни, католици и протестанти. И всеки дърпа човек към себе си, казва, ние сме по-добри, не са такива. И те понякога идват такива конфликти, да си ми кажа, че дете се занимава с другите. Един си вяра така, друг вяра така, не вярвам в Христос. Гледаме на Господа и всеки да бяга за живота си, вижте. Когато Лот беше там през Содом и Гомор, ангел му каза, Лоте, бягай за живота си. Това е важното. Сега не да ги имат, ама те са такава, ама там имали икони, ама там имали статии, там, остави хората, остави всеки спазя. От нас иска да показваме любов, се приемаме, се обичаме и другите християни. Да почитаме всички. И Словото Божие казва, обичайте братството и църквата, от Бога се бойте, царя, власт се почитайте. Това е много важно вижте. И най-важното нещо всеки човек е да познае Господ Христос и да го приеме като своя спасител. Това е най-важното нещо вижте. В Рим 10 Словото Божие каже, защото всеки, който призве, името да своя ще бъде спасен. Всичко друго е суета. Ако си с голям начин живот, всичко друго просто губи своя смисъл. Нека Бог да му благослови. Нека да разберем, че наистина Исус Христос не обича, да даде себе за нас, но това, което е важно, че с нашите действия и поведение показваме какви сме отвътре. Този, който е Христов, показва любов и почет. Този, който е в този свят, купне за този свят. Така че нека Бог да му благослови, да не е така наистина за живота си да покажем Христос на този свят. Нека Бог да му благослови.